Studio Няма ли? Таткото, какво да стириме за тебе, бате? Екшо карта Ромонис, айде Мони. Айде, чакай, ще карам оригинално. Яша, яша! Още 50. Са най-добрия баша се само. Още 50 точки за най-добрия баша. И за най-добрия битове специално. За Бачанака поздрав. 20 $. Яша! Слушай, оригинално! Шука! Сансавиору! Шука! Юсел! Сансавиору! Yes! Hey! И само за краси от неговите родители специално. Хайде! И така, от мама Стоянка, рака, чак, само за видеорето специално, и за мъжната, и шука, What? И за Руслана специално. Оттам като още една пара. Само за краси. Айде, краси. Яша! Само и за моя брат Краси. За Красито. Оригинално. Яша. И така продължаваме. Хисо. Ана. Най-новият човек на оркестъра за фамилията. За Бидорента и кой каза? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12.